Книгата «Изповед» от Лев Толстой разказва за живота на писателя от първо лице единствено число. Заглавието не е случайно, а това наистина е лична изповед, в която Толстой е до болка искрен и уязвим. Разказът започва от неговото кръщене и споделя, че всъщност през целия си живот не е бил набожен и единствената вяра, която е изповядвал, е била тази на самосъвършенстването. Разказва за 10-те години прекарани във война, където е убивал хора, лъгале, насилвале, пиянствале и всякакви други прелюбодеяния. След това обаче започва да пише и сам споделя, че за да има слава е трябвало да крие хубавото и да пише само за лошото, за да го хвалят и харесват. Лев Толстой споделя още, че задачата на човека в живота е да спаси своята душа. Трябва да се отрече от всичко корисно като желания, също така да се труди, да е смирен, да е търпелив и милостив. Той е разделял хората от неговото съсловие според избора им на изход от ужасното положение на обществото. Изходът на незнанието, на епикурейството, на силата и енергията и четвъртият изход на слабостта. Книгата «Изповед» ще ви пренесе в живота на един от най-великите умове на човешката история. И за финал ще завърша с обращение на Лев Толстой към неговата пралеля. За да живееш честно, трябва да се съпротивяваш, да се криеш, да се биеш, да грешиш, да започваш и да захвърляш, и отново да започваш, и отново да захвърляш, и вечно да се бориш и да се лишаваш, тъй като спокойствието е душевна подлост.